Здравейте на зрителите на канал 3. Още сме под емоция от вчерашната победа на Бундестима с 7-1 над отбора на Бразилия, домакинът на световното първенство. Сега сме в лагера на сините, които също познават този резултат с победа над вечния съперник, но темата е подготовката на Левски, всичко това и най-горещите теми от сините ще разберем от спортния директор на Левски, Георги Иванов. Здравейте! До какъв етап сте вече в селекция, подготовка, седмица и половина преди началото на първенството в България? В интерес на истината има още какво се живее от нашия отбор, и като селекция, и като подготовка. Предвид резултати, които имаме, нормално да не сме доволни, но не забравяме все пак, че това е подготвителен период и резултатите не са важни толкова. Вчера привлякохте още един футболист, испанец, свободен агент. Колко нови да очакваме до началото на първенството и ще има ли след началото на шампионата нови, които ще идват, или до тогава трябва да приключи този процес? Докато трябва трансферния прозорец, Левски ще привлича играчи на позиции, на които му трябват. А за да не казваме точно колко човека, защото после някои хора казват, съм казал едно, се получава друго, ще вземем толкова футболисти, колкото са необходими на Левски. Свободни агенти за сега са всички, които дойдоха в клуба. Ще има ли такива, за които ще се плати трансферна сума? Свободни агенти. Клуба намаля бюджета, е напълно нормално да търсим играчи с по-ниски заплати и по-ниски финансови претенции, които имат. Ние сме тръгнали по един начин да изграждаме отбора, клуба. Трябва първо да влезем в някакви нормални параметри за България и след това вече да търсим да развиваме по друг начин отбора. Футболистите, които ще вземем, така се надявам да дигнат нивото на отбора и да се представяме по различен начин. Казах го и преди малко, че не съм доволен от начина, по който нашия отбор изигра контролните мачове, но не забравяме пак, че са контролни мачове, че има много нови хора, че има нов треньор, който футболистите трябва да свикнат с изискванията. Причините са много да не са нещата добре, но се надявам в постепенност в хода на мачовете, когато първенството почне, нещата да се нормализират. Преди време в едно ваше интервю казахте, че трябва да се реже до кокъл. Но колко дълбоко рязахте до сега, за да се получат нещата в Левски и според резултатите, до които сега сте постигнали в работата си, доколко сте оптимист за хода на Левски и как ще започне отбора? Първо това, което го казах, се случи. Много от играчите, примерно, които бяха миналата година с високи заплати и които не отговаряха на качеството, което имах като заплати, вече ги няма. Тръгнали сме по нов начин. Реално няма как да съм доволен от това, което сме свършили, защото все пак работим от месец и половина. Нищо не се случва за месец и половина. В живота всичко трябва време, трябва да има на базата на някакво натрупване. Работим, всички сме амбицирани да постигнем нещо, както и треньорите, така и футболистите, така и ние като ръководство, да изчистим и да направим така, че Левски да има ясна структура и да гоним резултати след време. Никога и никъде не съм обещавал, че един месец Левски ще бъде в перфектно състояние, както като клуб структуриран, нито примерно като отбор. Но се надявам, колкото може по-бързо тези неща, тези процеси се случат. Те са процес на дълга работа и на много труд, за да се случи това нещо, което искаме ние. Доста се спекулира за начина на работа, за това, че в последно време нови параметри сте били предложени за договорите на футболистите. Намалихте ли ги наистина условията, при които подписват и тези, които преподписват? Въобще имаше, цитирам... Освободени са доста хора, които взимаха големи заплати, на другите са редуцирани заплатите. Хората, които приличам, има някакви норми в заплащането, защото все пак бюджета трябва да бъде редуциран и работим под бюджет. Нямаме таван на заплатите, но с предвид бюджета, който имаме, трябва да работим с него. В тази връзка Веселин Минев се завърна в Левски. Преди той да преподпише с Ботев, бе тук на разговори. Какво ви накара да промените и решението си? Защото след като той подписа с Ботев, бяхте заявили, че няма да взимате футболисти, които за 1000 лева повече отиват в друг клуб. Вижте, в живота и в футбола нещата се сменят много бързо. Предвид ситуацията, която беше в Ботев, за нас беше добре да върне Веселин Минев. Аз го познавам много добре, работил съм с него. Той е един от хората, примерно, който е опитен, който има характер и смятам, че той ще бъде полезен на нашия отбор. Какво се е случило преди, не мога да коментирам, няма да коментирам. Това е мое решение, не ме интересува кой какво си мисли, примерно, защо съм върнал Веселин Минев. Веселин Минев вече е играч на Левски и очаквам, примерно, хората да подхождат с нужното уважение към него.
За юношите, ако трябва да поговорим и за това, което се случва с детско-юношеската школа, назначихте Даниел Бормиров, вече се работи там. Феновете дадоха 30 000 от матчът, който беше за 100 годишнината на клуба. Но защо така се получава, че Левски в последните години изпусна юноши, без да успеят да подпишат с клуба? Тук визирам случая с Стиван Петков. И какво всъщност стана с него, че той не остана в клуба, а отиде в друг отбор? Аз не смятам да коментирам Стиван Петков, защото първо той не е показал нужните качества да играе в Левски, за да бъде той такъв проблем. Не мога да накарам никой на сила да подпише договор. Крайна сметка клуба се е грижил доста за него и накрая той за благодарност е в друг клуб. Но пак казвам, Стиван не е някакъв фактор, за да се притесняваме и да съжаляваме, че той отишъл някъде другаде. Футболисти, които юношите, които са в Левски, и футболисти, които привличаме, те трябва да знаят какво е идеята Левски и да имат огромното желание да участват, да бъдат част от този отбор. Не смятам, че в школата не се работи добре, предвид това, че в първи отбор има 5 човека, които са от основната група футболисти и още 5 деца, които примерно тренират с първи отбор. Смятам, че се работи добре в школата, но нашата идея беше да дигнем нивото, за да може футболистите да бъдат малко по-подготвени, когато видят в първи отбор. Ние знаем, че има бариера между юношески и мъжки футбол и точно това ни дава така, искаме това да направим, да прехвърлим тази бариера и футболисти, които идват в първи отбор, да бъдат на нивото на тези, които на целите и на амбициите, които Левските има. Говоряки за школата, новият методист вече е тук. Какво може да кажете повече за него и защо точно него сте избрали? Разбира се, доста говорихте по тази тема, но все пак вече той е факт тук. Методист сме го избрали всички, които бяха и Боримиров, и треньора на втори отбор, и другия методист, който е на школата, Иван Колев. Ние всичките бяхме заедно. Човека направи презентация, каза си нещата, примерно, които има като идея как да се развива школата. Всички ние го одобрихме, затова това е значена работа. Смятам, че на нас не трябва нещо ново, нещо различно, за да можем примерно да накараме самите футболисти да променят мисленето си и да имат друга идея в главата, освен от това, което до сега са взимали като информация и са учени да играят футбол. Плащам се точно за това изречение, да променят мисленето си. Това каза и старши треньорът Пепе Мурсия след последната контрола срещу Берое, че футболистите като цяло трябва да променят мисленето си. Какво точно трябва да... Не бяха на нужното ниво, като че това беше най-слабата контрола, която изиграха срещу старозагорци. Футболист на Левски, първо трябва да имаш менталитет на победител. За всеки един матч, дали е тренировка, дали е матч, ти трябва да бъдеш на 100% подготвен, да даваш всичко от себе си, да играеш за отбора, да искаш да си бориш, да бъдем един колектив. Това е промяна на мисленето. Никой не иска да почне да мислят като по някакъв различен начин, чисто различен футболен, но идеята е да мислиш така, че да може този отбор да става силен. Ние вече разбираме, че психиката и физиката горе-долу примерно са свързани, може би психиката изпреварва вече физиката в някои отношения. И точно това е важното, тези футболисти да променят мисленето си, да разберат, че ние сме един отбор и този отбор като колектив трябва да се бие и да печели мачовете примерно и всеки един да дава максимум от себе си. Това означава промяна на мисленето, а не да ги караме да мислят за други неща. Тази връзка промени ли се и климата в отбора, взаимоотношенията между играчите преди напрежението бе голямо между чуженци и българи? Преди какво е било, мога да кажа, че климата в момента е добър в отбора. Какво може да кажете за играта? Все пак сте треньор по професия, освен че сега в момента сте спортен директор. Това на този етап, който показва отбора и още е като представяне в контролите. Повтаряме, аз казах, че не съм доволен нито от играта, нито от резултати, които имам. Но да не забравяме все пак, че това са контролни срещи, които всеки един треньор изпитва някакви варианти, изпитва футболисти и футболисти влизат през умора в тези мачове. Не можем да даваме генерални изводи, но което и треньора ви каза, което аз сега ви казвам, ние всички трябва да поне мисленето си, за да можем наистина да бъдем на това ниво, което хората очакват от нас като футболисти на Левски и като изобщо Левски като клуб. Това е начина, по който трябва да се мисли. Футболистите на Левски трябва да имат самочувствие, че са най-добрите футболисти. Да го показват на терена. Миналата година бяхте треньор, сега се връща отново като спортен директор в Левски. Как се работи при тази затруднена ситуация с финансирането на клуба и въобще цялото състояние, което в момента се намира клуба? Не опитваме се да правим най-доброто за клуба. Нормално, примерно, трудно е не само на Левски, а трудно в цялата група, това, което виждам. Трудно е в цял свят. Така че ние, нормално, за да бъде клуба структуриран така, както трябва да бъде, да не се случва като някои други клуби, да не се получават заплати по 3-4 месеца, нашия клуб трябва да влезне
в един бюджет, който е изпълним от собственика, който той може да плаща. Това налага намаляването на заплатите и това намалява изобщо свиване на разходите, но това предразполага примерно да намираш по-трудно добрите футболисти. Но пак казвам, ние сме един екип, който искаме да направим най-доброто и се опитваме да го направим. Докъде ще се случи, ще го видим по-нататък в бъдещето. Взимате ли отношение по другите въпроси извън спортотехническата част, с която сте се заел? Става въпрос за финансирането, търсене на източници, въобще с Тодор Батков, в какъв диалог сте, който трябва да прехвали 15% от клуба на Тръстиня България? Тези въпроси коментирате ли ги въобще? Коментирам всичко, което се свързва с клуба с Батков, но не смятам тук сега да ви казвам какво коментираме точно. Тодор Батков е собственик и дали той ще прехвърли на някой процент и ще продаде, това е негов проблем, не е мой. Няма как. Ние сме хора, които работим за клуба и се опитваме да дадем най-доброто от себе си, за да може клуба да бъде първо един път финансово стабилен, второ, примерно да има добри резултати и да има някакъв план за бъдещето, което ще ни го даде школата, която трябва да развием до няколко години, да имаме наистина силни юноши, които да попълват отбора, не да търсим попълнение извън Левски. Съжалявате ли за някои футболисти, които не успяхте да привлечете, сте имали желание и до каква степен завръщането на Владимир Гаджев е в плюс предвид обстановката, състава в момента и всичко на този етап? Всеки добър футболист, който е в Левски, е добре дошъл и Левски има нужда от него. Влади е последните години е лидер на отбора, така че ние с неговото оставане така имаме един стълб в негово лице. Нормално той пропусна някоя част от подготовката и сега ще му бъде малко по-трудно, но ще има време да може да навакса. Смятам, че в Левски Влади Гаджев е показал, че има място в този отбор и не смятам, че оставането му е крачка назад неговата кариера, както много ваши колеги го твърдат. Смятам, че Гаджев, ако направи един добър сезон, ще има, примерно, възможност да се продаде много по-лесно в чужбина, отколкото предната година, защото самият отбор не вървеше и нормално и неговата игра да не е на това ниво, което трябва да е. Този етап подготвителния доста често се получават контузии, както е случаят с Борислав Цонев и с Пламен Илиев. В тази връзка ще промените ли решението си да продавате Горен Блажевич? Ще има ли опит за връщане? Ще се разчита на Стефано Кунчев, докато Пламен Илиев се възстанови? Утре няма да бъде вратар на Левски. Вратар ще приличам всички положения. Така че сме в процес на разговори не само с вратари, а с още играчи, които трябва да се подсили клуба. Ако да не се повтарям, примерно вече няколко пъти, нашето първенство и ние като подготовки примерно почваме много рано, за да можем да имаме голям набор футболисти, които са готови да започнат на 20 юли първенство. Повечето футболисти са в почивка, първенствата и подготовките им почват някъде около 10 юли и така е много трудно, примерно, някой да го дигнеш от плажа за малко пари. Доста отбори разтрогват, футболисти разтрогват се отборите от Локомотив Пловдив, от Ботев Пловдив сега предвид ситуацията, от Литекс. Появиха се доста информация, че имат интерес към тези играчи, които стават свободни агенти. Има ли някой, който хваща окото ви? Интерес към всички добри играчи, не само българско първенство, навсякъде. Сега от това препускане правец София, остава ли ви време за лично време? Малко тенис, знаем, че често хващате ракетата и играете тук на един от кортовете. Когато има време, опитваме се по някакъв начин да спортуваме. За нас е важно най-вече сега да направим така, че отбора да не бъде добър, да намерим точните и нужните футболисти. Така че това е приоритет. Тенис, има време кога да играем, има време кога да спортувам. Бяхте ли да гледате Григор Димитров, това, което той постигна и... Всички се радваме като българи, че имаме такъв спортист от висока класа. Ние всички се гордеем прямо с него. Гледах последния матч, който игра с Джокович. Смятам, че там психиката малко му изневери, защото при 6-3 в тайбрека, ако примерно той имаше повече опит в годините, може би щеше да стигне до 2-2. Но сега да не правим някакви анализи на Григор, той има кой да му ги прави. Но трябва да се радваме на всички спортисти, които постигат успехи. Това е гордост за България. Един такъв личен въпрос от завръщането в Левски. Ако трябва да резюмирате преден период и сега, визирам и юбилея, всичко, което остава във вас за този сезон, какво така най-силно ви мотивира и ви помага в моментите, в които нещата са наистина трудни в Левски? Всеки човек сам трябва да има мотивация за себе си. Всеки сам трябва да иска да се развива и най-вече е примерно да направи така, че хората, които са с него и които работи с тях, да се чувстват добре. В
в Левски винаги е трудно, независимо в какъв период е отбора и при кой е собственик, при кой треньор и кой е директор. Напрежението, отговорни са много големи. Всеки един футболист и директор и треньор, който е служител на Левски, той трябва да се къса напрежение. Аз съм минал много години и като футболист, и като треньор, и като директор вече в Левски, така че за мен напрежението е напълно нормално. Знам, че захващаме с нещо ново. Ние сами направихме така, че клуба да влезне в един нов етап. Освободихме много футболисти, в момента правим отбор. Единственото, което искаме, е търпение от хората. Нищо, пак казвам, за дълбочина, при нещата не се случва за един ден. Имаме нов треньор, който трябва да наложи виждането си, имаме нови футболисти, които трябва да се подобри нужния синхрон. Така че аз не се притеснявам, в мене няма никакво напрежение, никакво притеснение. Надявам се, нещата, които сме ги предвидили, начертали като план, да не ни изкарва така от равновесие и не след един матч, който ще загубим, да променим целия план, който сме начертали. Ние ще вървим по един път, независимо, че им е трудно, ще се опитваме да ги преодоляваме. Призовахте феновете да бъдат търпеливи в този период, докато дойдат резултатите. Само последно, на какъв етап е сторожът на стадиона най-чаканото нещо, което трябва да се случи? Какво може да кажете на този етап? Не мога да кажа аз на какъв етап е стадиона, просто има други хора, които отговарят за построяването на стадиона. Това, което знаме, че се работи на трибуната. Радващото е, че ние бутахме стадиона и стигнахме до някакъв етап, който дори да не го направим във времето, което примерно искахме, тази трибуна ще стане. Това е похвалното. Похвалното е, че един човек като Иво Тонев направи така, че Левски примерно дали след една година, след две години ще има нова трибуна, което ако не беше той, сигурно щяхме още да стоим на старата трибуна. И крайна сметка е хубаво всички отбори в България да имат добри стадиони, добри съоръжения, за да могат и хората да изпитват удоволствие да ходят на матча, самите футболисти да играят на добри терени, за да може да се развива футбола. Нормално, тежко е състоянието. Ние виждаме, примерно, че в България е тежко. И е напълно нормално да няма пари толкова много, за да се изгради стадиона в сроковете, които искахме. Така че стадиона, съм убеден, че трибуната ще стане. Кога? Ще видим, но Левски е факт, че ще има трибуна. Докато други отбори, ако продължаваме по същия начин да стоят по същия начин стадионите такива гробници, ще има някъде смъртни случаи и нататък вече. Тогава държавата ще се да помогне да се направят нещата такива, каквито трябва да бъдат. И темата феновете да я затворим с доста съвзискателни. Знаете от дългите години, които сте с синята фланелка и сега като директор. Видяхме на последната контрола доста емоционални и бяха също Беро и в края на срещата всичките тези сцени, които се получиха, дойдоха, хвърлиха кофа върху автобуса на Беро и въобще тези неща, които се случват. Какво може да ги призовете в тази година, която Левски няма да участва в евротурнири, когато мечтата силния Левски да го има и да бъде е основното и крепящо, освен любовта към любимия клуб? Аз мисля, че феновете на Левски са показали колко обичат отбора си. Може би няма друга публика като тях, предвид това, че те направиха един юбилей, който така дълги години ще се помни и ще се говори за него. Това пока показва, че тези хора имат организация, обичат Левски и може би някои неща, които се случили в миналото, го правят затова от любов. Но това, което ги призоваваме да бъдат спокойни, всички ние искаме доброто на Левски и се надяваме с тях на помощ, с тях на подкрепа да го случим. Последно към световното първенство. Вчера изиграха една доста паметна среща, 7-1. Каква е вашата прогноза за матч тази вечер между Холандия и Аржентина и финал? Прогнози не давам, но вижда се примерно на това световно първенство, че футбол е толкова изравнен. И дори примерно сега футболи, примерно като Бразилия, Испания, отбори, които си мислихме, че те ще показват някакъв футбол, виждаме, че отбори, които са предвид по-слаби, показват много по-добри неща и по-добър футбол. Това показва, че футболът се развива в цял свят. Няма вече лесни противници. Предвид днеска матча Аржентина-Холандия, този матч е за струмен знак. Никой не може да предвиди как ще свърши матча, както и вчера Бразилия. Много хора предричаха, че Бразилия ще победи, накрая стана един катастрофален резултат. В футбола 2-2 ни прави 4, така че колкото и да смятаме и да премислиме кой отбор е по-силен, спрямо ще видим до вечера, като свърши матч, ще разберем кой ще е финалист. Финално, наистина, какво може да ви накара да се усмихнете в този период, който ангажиментите са безкрайни? Аз съм много щастлив. Самото това, че съм в Левски, съм щастлив.
Така че всички това казвам. Мисленето на хората трябва да се промени, че който е в Левски, трябва първо да бъде професионалист, трябва да бъде щастлив, че е в този клуб. И когато ставаше въпрос за това младо момче Стивън, който отиде в Лудогорец, аз смятам, че за да искаш да играеш в Левски, трябва да го правиш с цялото сърце и душа. Само половинчата работи да калкулираш кога ще си тръгнеш, кога ще изгонат или ти примерно не ти е платена една заплата и ти ще избягаш. Такива хора нямат място в Левски и Левски не трябва да съжалява за такива хора. Благодаря. Спортният директор на Левски Георги Иванов в специално интервю за колегата Ивка Димитрова. Ние продължаваме темата Левски с мнението на треньора Хосе Мурсия след мача с Марек. След него ще чуете и това, което заяви треньорът на Марек Антон Велков. До мен наставникът на сините Хосе Мурсия. Сеньор Мурсия, честита победа. Как се представиха днес футболистите ви? Ето е опинион пара ел хуево и кому хан хугадо лос хугадорес. Bueno, контенто por la victoria. Доволен съм заради победата, разбира се. И más contento por los jugadores. И съм още по-доволен и щастлив заради играчите. Porque hoy han visto recompensado por el trabajo de tantísimas semanas, ¿no? Y era la victoria era algo que veníamos persiguiendo. Защото това беше цел, която преследвахме, както знаете, и най-после видяха така резултатите от работата през няколкото седмици, тежката работа, която свършиха. Es un resultado que sirve para dar confianza para que los jugadores sobre todo cojan confianza, ¿no? Y en el día de hoy, pues bueno, quizá hemos estado mucho más frescos físicamente, menos cargados que en partidos anteriores, porque se está aligerando más la carga y el equipo encuentra más frescura, ¿no? Този резултат беше много важен за играчите, така да добият увереност. И всъщност той дойде, защото влезахме доста по-свежи в матча и така се надявам да ги намираме по-свежи за напред, тъй като вече намалиме натоварванията. Доволни сте от представянето на двете нови попълнения, които днес взеха участие, Веселин Минев и Бедоя. Веско Минев и Бедоя. Sí, a Minev porque es un conocido de la casa, ¿no? De Levski. И защото е така, вие го познавате, той е един от семейството на Левски. Es un jugador contrastado en la Liga Búlgara e internacional, ¿no? Yo creo que nos va a aportar. Той е играч, който, нали, национален състезател, познава българския шампионат, който може да помогне. Nos va a aportar tranquilidad, buena salida de balón, experiencia, ¿no? Nos va a aportar mucho Minel. И това, което може да ни даде, така да вдигне нивото при изнасянето на топката, доста е опитен и изобщо може да помогне в много аспекти на отбора. Y en cuanto a Miguel, pues bueno, es el primer partido que lo dirijo, ¿no? Yo lo conozco de España, pero nunca habíamos coincidido en ningún equipo. Добре, относно Мигел, знаете, за първи път влиза, отскоро дойде, аз го познавам като играч от Испания, но никой не е бил мой футболист. Y es un jugador que, bueno, nos puede dar algo diferente en la creación y en los últimos metros. Може да даде така креативност и нещо ново, нещо по-различно в завършената фаза. Отново днес имаше напрежение на терена. В този етап подготвителния доста груби влизания има. Как, извинявам се, бихте коментирали и това, което се случи между футболистите? Bueno, el fútbol es un deporte de contacto, ¿no? En el anterior partido pues salimos nosotros mal parados, ¿no? Y en el partido de hoy pues bueno, parece que el jugador de Marc ha salido con un golpe, una contusión fuerte, pero creo que son lances del juego en los que no hay que darle más trascendencia y bueno, ya hemos visto que el jugador de Marek está bien, que es lo importante. Най-важното е, че видяхме след мача, че играча на Марек така е сравнително добре. Вижте какво футбол е, игра в която има физически контакт и това просто трябва да го дадем като момент или част от играта, не да му придаваме важност, защото не беше това най-важно в тези два мача, този и този с Берое. Валери Домовчиски беше заменен. Принудително ли бе смяната или чисто решение? Esto decisiono. No, fue por la jugada en concreto. Беше конкретно, защото беше изгонен заради... Fue pulsado por el árbitro, no por mí. Извадиха го. Лошо си го записала. Извади го съдията, не аз. Да, моя грешка. Благодаря ви много за това мнение. Желая успех за напред. Да, господин Велков, коментара ви за днешното представянето на вашите футболисти. Ами, имаше и добри неща, като във всяка контрола. Естествено, все още си страдаме от това, че
идват външни хора, оглеждаме ги и стават грешки и още не може да придобиеме физиономия. Проблема е, че по-неопитните футболисти нямат все още самочувствието да прескочат тази граница, това, което ги очаква в А-група. Другия по-голям проблем е, че опитните футболисти, които са в нашия отбор, не са достатъчно добре подготвени по различни причини и все още така не може да придобиеме някакъв облик, но за сметка на това пък работиме доста здраво и се надяваме така времето да ни стигне за началото на първенството. Новите попълнения, които днес взеха участие, Мамаду и Арно Оноре, как бихте коментирали тяхното включване в играта? Не мога да ги преценя в това им физическо състояние, в което са. Не мога да дам положителна оценка в никакъв случай. Още по-малко да се изкажа дали биха могли да ни помагат. Това е предмет на разговори, защото знаете, че пребиването на един чужденец в отбор като Марак трябва просто да е безапелационен в качествата си. Господин Паргов спомена преди началото на двобоя, че доста футболисти са без договори. Кога ще вземете решение, на кои ще разчитате, кои ще освободите? Доста футболисти минават през отбора, за да ги изпробвате. Утре. Взели сте вече решението? Том казвате утре. Вече трябва да има яснота. Със сигурност групата е по-обширна от това, което можем да си позволиме. Но в крайна сметка това са коментари и решения не само на един единствен човек, ами на целия екип, който работиме, така че утре се надявам да проведем този разговор. Какво ви се иска да виждате в играта? Видяхме, че в завършващия удар доста топки излязоха в фаулто, вместо да попаднат в очертанията на вратата и при статичните положения. Ами искам да ги виждам във вратата. По принцип, аз съм абсолютно убеден в нещо, че това, което показахме днеска, не е това, което можем. Друг е въпросът психологически как ще реагираме на това, че доста момчета ще дебютират в А-група, защото в крайна сметка на тях им трябва победа, трябва им добра игра, за да могат да разберат, че не са толкова слаби и че не са обречени в А-група. Благодаря ви много. Желая успех. Спорт в обектива продължавам с новините от двата български отбора, които ще изиграят утре мачовете си реванш от първия квалификационен кръг на Лига Европа. Започваме с Ботев Пловдив. Ботев привлече днес вратаря Михаил Иванов. 24-годишният страж подписа договор с жълточерните за следващите 2 години. През последните 18 месеца Михаил Иванов беше в Левски, но не успя да се утвърди и беше освободен. Днес отборът на Ботев Пловдив замина за Сан Марино, където утре ще изиграе мача си реванш от първия квалификационен кръг в Лига Европа срещу отбора на Либертас. Припомням ви, че Ботев победи в първата среща с 4-0. Вижте какво заяви един от треньорите на Ботев Пловдив, един от новите треньори на Ботев Пловдив, Марин Бакалов, а днес на летище Софи. За няколко дни се опитахме така да вдигнем психологически отбор. Момента е деликатен, смисъл много футболисти са раздвоени във връзка с тези промени, които бяха с намаляне на бюджета. Търсиме варианти някои от футболистите и чужденците да се продадат. Имаме едно здраво ядро от българи, които заявиха, че остават в клуба. Знае това са Мариан Огнянов, Иван Цветков, както и Данчо Христов. И на този етап около тях се опитаме да градиме така ядрото отбора. Имате ли някаква яснота? Кой остава със сигурност в отбора и кой няма? Всички млади футболисти остават. Васев, Терзиев, там тези, които бяха в Раковски миналата година. Със сигурност тези, които няма да останат. За Лукин казва, че има някакъв интерес. До 2-3 дни ще има някакво развитие, но на този етап още няма. Ще хвърлите ли максимално усилие в Лига Европа, тъй като сега съперникът е нормално преодолим, но след това естествено, че ще става доста по-трудно или ще наблегнете на представянето и във вътрешния шампионат най-вече? Мисля, че трябва да се върви да се преследват и двете цели. Втория кръг, отбора с който ще играем, също е преодолим. И така отбора да израства със всеки изминал кръг, защото пък представянето в Лига Европа дава самочувствие на клуба, точки. Това си е все пак изява на самите футболисти, така че всички сме заинтересовани да продължим колкото се може по-напред. Съперника и резултата от първия матч предполагат ли, че гостуването в Сан Марино ще бъде една добра предсезонна контрола?
Към този мач подхождаме сериозно. Ще искаме от футболисти да, така, да покажат морал и професионализъм и ще търсим победа на всяка цена. Вие ще водите отбора през този сезон, защото знаете, имаше спекулации и се свързваха други имена с нови места. Ангажимента, който така сме се поели към ръководството, е, понеже Любо и екипа му подаваха оставка в последния момент, да водим отбора в прегостуването, защото имаме съответните лицензии. Какво ще се случи след това? Като се приберем, ще говорим с ръководството и ще се изясни. Йордан Христов и Мариан Огненов са двама от играчите, които остават в отбора на Ботев Пловдив. Защо са взели това решение? Вижте от самите тях. Какво те накара да останеш при новите условия в Ботев? Това, че чувствам задължен на клуба. Казах, преди две години и половина бяхме в много трудна ситуация. Наистина много трудна ситуация, когато клуба ми подаде ръка. Така че аз се чувствам задължен и искам да помогна в този труден момент на клуба. Така че всеки сам си взима решение за себе си. Аз си взех моето. Каква е обстановката сега в отбора след промените, които бяха обявени преди няколко дни? Ами, знаете, че сигурно знаете, че е трудна. Трудна обстановката, обаче ще видим и другата седмица как ще, защото трябва да се види кой ще остане и кой няма да. И кой ще си тръгва, така че за да може да направим така един отбор. И през другата седмица се надявам да има повече така яснота, кой ще тръгва, кой ще остане, за да видим реално с какъв отбор разполагаме и така. Ще се опитаме да постигнем и победа и там. Знаем много добре, че ние сме много по-класен отбор от Либертас. Ще се подготвим максимално за втория съперник, който е по-добър със сигурност от Либертас. Данчо, разбрахме, че ти си един от хората, които са решили да останат в Ботев. Какво те накара да вземеш това решение, да останеш при новите условия? Да, аз оставам в Ботев, всички разбраха. Еми, какво ме накара? Все пак аз съм от 3 години тук, малко или много се чувствам длъжен да остана. Все пак най-лесното нещо, което мога да направи човек в тази ситуация е да, нали, да си отиде. Но не мисля да се тръгвам за момента. Защото не мисля, че ситуацията е толкова зле, нали, както се изкарва, нали, по някои медии и така нататък. Да, трябваше да направя един компромис от моя страна, но мисля, че щом става въпрос за Ботев, това нещо се заслужава. Каква роля ще играе Ботев според теб в първенството този сезон? Ами, първо трябва да видим до началото на сезона с какъв състав ще започнем. Все пак, защото в момента все още не е ясно чужденците, примерно, кой ще остане и евентуално кой може да привлечем. Но който и да остане, все пак ние трябва да си играем всеки един матч за победа. Да, ако може би има повече юниш или така по-млади играчи, евентуално сигурно няма да се борим за евротурнирите, но ще се борим всеки един матч да излечим максимум. Се появи добра оферта за теб, която би могла да помогне на клуба, би ли тръгнал? Имало ли е такава до момента? Такава, да. Аз казах това, нали, миналата седмица, че за момента, ако се разделям с Ботев, ще се тръгна, евентуално ако има оферта за мен, която устройва клуба. Значи тогава, щом устройва клуба и той иска да се раздели с мен, тогава бих си тръгнал. Сега, какво е имало, какво е нямало, щом съм останал, идея имало, значи не е била толкова добра. Приемате матча с Либертас предвид резултата от първия матч. Добра предсезонна контрола ли ще бъде това? Еми да, все пак моите уважения към отбора на Либертас. Нали, победихме с един добър резултат, който да, за утре матча може би така ще е. Сега, нали, той си официален матч, нали, не контрол, но с оглед това, че другата седмица чака по-тежък противник и трябва да подходим сериозно, за да победим и да си подобряем играта. Смяташ ли, че ще бъдете по-сплутени в този труден момент играчите, които ще останете? Е, трябва да бъдем по-сплутени, защото все пак който остава да играчи, треньори, фенове, всеки трябва да си подаде по някакъв начин ръка, за да може да за благото на отбора. А какво е настроението като цяло предвид това, че очевидно целите ще бъдат занижени? За сега настроението е нормално. Дали имат така леко
минорно на моменти, но за момента всичко е нормално. Вече когато всичко, мисля, че до една седмица наистина трябва да се изясни цялата ситуация, защото нали, все пак и в тази ситуация не се работи лесно и след като се изясни до една седмица нещата, какво става и така нататък, мисля, че вече всичко ще е по-нормални рамки, така да го кажем. Бенга и Кордиан са в групата за матча. Имаш някаква информация относно тяхното бъдеще? Споделя ли си техните намерения? Да, в групата са. Ми, не знам за тяхното бъдеще. Говорил съм с почти всички. Почти всички до момента ми казват, нали, че не знаят какво ще правят. Може би си имат, нали, някое предложение, но не го споделят. Но в най-скоро време, мисля, до понеделник би трябвало да кажа тяхния отговор. Отборът на Литекс ще изиграе също утре матча си реванш от първия квалификационен кръг на Лига Европа срещу молдовския Верис. Първата среща завърши 0-0. Старши треньорът на Литекс Красимир Балъков сподели своите очаквания за предстоящия матч реванш пред клубния сайт. Готови сме още от първата минута да влезем по най-добрия начин в матча, агресивно и офанзивно, с премерен риск, разбира се, и се надявам, че с този начин на игра ще стигам до успеха. Ако не се получат нещата в началото, трябва да проявим голямо търпение, защото това е турнирен двубой. И най-важното е накрая да имаме гол повече от съперника и да стигнем до победата, сподели Красимир Балъков. Той ще може да разчита на всичките си футболисти, с изключение на Мадока Кирил Десполов и стража Евгений Александров, които се възстановяват от травми. В групата за мача ще попадне колумбиецът Данил Асприле, който лекуваше доскоро разтежение. Сред останалите в ловешкия лагер няма други с здравословни проблеми. Ще бъда много доволен да зарадваме ловешките привърженици още на старта на сезона. Вярвам, че те очакват с нетърпение мача и ще подкрепят по най-добрия начин, призова Балъков. Ние продължаваме с новините от шампиона Лудогорец. Тимът от Разград записа 100% актив в 5-те си контроли на английска земя, като в последната от тях днес Тима на Стойчо Стоев надигра Айел Лимасол на Ивайло Петев с 1-0. Даниел Абало реализира поредното си попадение по време на лагера. Той отбелязва в 71-та минута. Отборът на Лудогорец се прибира късно тази вечер в България, където ще продължи да се подготвя за първия си официален матч. На 16 юли орлите излизат срещу люксембургския Дюделанж в първи матч от втория квалификационен кръг на Шампионската лига. Реванш срещу първенеца на Люксембург Дюделанж е на 22 юли. С това ние приключваме темата български футбол и преминаваме към темата световно първенство, защото късно с нощи Германия разби мечтите на домакините от Бразилия за достигане до финал. Бундестима е на финал след 7-1 срещу Бразилия. Продължаваме с нашата рубрика Познавачите на световния футбол. Сега ще включим пряко колегата Цвета Гагарова, която трябва да е в един от пунктовете на Еврофутбол. Цвети, здравей! Кажи къде се намираш и кой е поредният участник в рубриката ни Познавачите на световния футбол? Здравейте, колеги! Намирам се в пункта на Еврофутбол в Младост 1А, блок 534. До мене е Деян Йорданов, с който ще говорим за световното. Здравейте! Какво е вашето мнение за световното до момента? Добър вечер на всички първо. Мнението ми за световното, като цяло доволен съм общо от всички мачове, така да го кажем. Може би не от всички, но като цяло световното според мен е на ниво, въпреки че много хора казват, че нали, е много слабо и така нататък, но на мен като цяло ми харесва. Има гол, има интересни мачове. Няма как всички да са интересни, това е ясно. Не знам. За кой отбор бяхте? Аз бях за Италия, винаги съм бил за тях, но много рано отпаднах. За съжаление. А какво мислите за снощният полуфинал? Снощният полуфинал, значи аз бях сигурен, че Германия ще победи. За мен Бразилия са изключително слаб отбор. Просто от години насам са много слаби, нали? Не е от сега. То беше ясно, аз дори не мога да си представя как стигнаха до тук. То не беше подпиране, не знам си какъв късмет срещу Чили и така нататък. Срещу Мексико също имаха голям късмет. Доспата срещу Хърватска, нали, всеки я знае. И като цяло, не знам, но за мен Бразилия са изключително слаб отбор. Вчера се видя, за щастие стигнаха до там, че ги разкриха, иначе ако бяха отпаднали по-рано. Нали, никой нямаше да види този резил, но аз много се радвам вчерашния резултат, честно казано. И така, и иначе за мен най-силният отбор е Германия на това световно, въпреки че съм за Италия. И като фаворит за мен са те общо взето. Но
нали, изненади винаги стават, така че човек не може да е сигурен. Изненада ли ви с нощния матч? Ми само резултата очаквах да бият, да речем, с 2 гола, не повече от 3 германците. Но с оглед на играта, която показаха, съжалявам, че не ги биха с повече. Наистина ми беше яд. Надявах се за 8-ми гол накрая и озвили с търва. Кой е вашия футболен фаворит? В смисъл като от националните отбори. Ами, то е нормално да е някой от Италия, при положение, че съм за Италия. Не знам, Буфон и Пиро, може би, защото все пак съм имал щастието да бъда до тях лично, така че може би са те двамата. Като цяло. А какво мислите за днешния полуфинал? Кой според вас ще победи? Еми, за мен е, значи, от Аржентина до тук очаквах много повече, така да го кажем. Това е, може би, друг отбор, който смятам като фаворит, но до момента не ми хареса как играят. Наистина повече очаквах от тях. Като начин на игра, нали? Много грозно играят. Но за мен Холандия са много слаб отбор и си мисля, че Аржентина ще играе финал. Защото Холандия още в групите с Австралия. Единият гол беше с... Мисля, че Ван Перси го вкара изравнителния гол на Австралия. При това трябваше да получи червен картон. След това срещу Мексико биха с пълен късмет. Измислена дуспа срещу Рубен. И срещу Коста Рика пак с късмет се класираха. До този момент Холандия за мен не са показали абсолютно нищо. Не знам защо някой ги смята за фаворит, но мисля си, че до вечера ще се види. Значи ако до вечера покажат нещо, аз лично ще съм изненадан. Какви са вашите прогнози? Ми Аржентина бие, може би, дори и с разлика. Сега колко няма да е 1-7, но може би с 2 гола. Не знам как ще тръгне мачето, това е много важно. Но Аржентина ще победи според мен днеска. Значи според вас финал ще е Аржентина-Германия? Ми да, така мисля. Двата отбора, които според мен бяха най-силни това световно. Реално и заслужава да играят финал. Така. Благодаря ви много. Това беше от нас, колеги. Благодаря ти, Цвети. Цвета Гагарова. В рубриката Познавачите на световния футбол ние продължаваме с темата Световно първенство. Радост в Германия, сълзи в Бразилия. Вижте как беше приет, какви бяха реакциите в Германия и в Бразилия след мача между двата отбора. В Германия съвсем заслужено медиите не спираха да хвалят своите любимци след вчерашната победа над Бразилия. Възпитаниците на Йоаким Льов смазаха Селесао. Невероятно. Германия разкъса Бразилия. Аржентина, Холандия, все едно. Германия е фаворит. Заглавието на Билд. Това е победата за вечността. Всички гледаме към титулата. Защо Байерн остави Крос да си тръгне? Това са само част от заглавията в Германия. Селекционерът Йоаким Льов сподели веднага след феноменалното представяне. Днес всеки свърши своята работа с пределна концентрация, но това трябва да продължи. Трябва да останем скромни. Не трябва да надценяваме тази победа, а да продължим да бъдем изключително концентрирани до неделя, заяви наставника на Бундестима. В Бразилия избухнаха безредици след вчерашната безпрецедентна загуба на Селесао. Безредици имаше в няколко бразилски града, десетки бяха задържани. В социалната мрежа се появиха снимки на хора, палещи бразилското знаме. На плажа Копакабана в Рио-де-Жанейро полицаите трябваше да се намесят след сбивания между фенове. Спонтанни изрази на недоволство имаше и в други големи бразилски градове. Полицията прибягна до сълзотворен газ и палки, за да възстанови реда. За Бразилия остава един от най-горчивите спомени в историята на Селесао. Спорт в обектива приключва с нашата рубрика Без коментар. В кръга на шегата бъдем, кога пари. Не знам. В кръга на шегата бъдем, кога пари. С това спорт в обектива завърши. Останете с програмата на канал 3.